Ето как се свалят кокоси. Ние си мислиме, че реално това дебеличко се качва. Няма шанс да се качи на 20 метра. Его е човек, който сваля кокосите. Трениран. Нашето момче. Палмичката е там 15-20 метра, не е много. Ето го други работят. Ето го. Той е от по-бързите. И бачка повече. Оня там се е уял. И реално е така се бачка. Так, айде. Айде. И тоя събра сили също. Айде, моите момче. Айде, Йоня. Не. Скандално. Скандално. Никога не съм предполагал и винаги съм си мисля, че така се махат. Това вече трябва някакъв вид нова организация. В смисъл, нали има такива за експлоатация на детски труд? Сега ще го щупи, гледай ви. Нали има експлоатация на детски труд и сега ще трябва да има така за против експлоатация на животни. Труд от животни, представете ни си. Добре ли беше? А там има скандал в момента горе. Мисля, гаргите не искат да им се сваля. И го нападат маймунчето. Айде. Айде, младеж. А те отидоха да дръзнат другата маймунка. Ама тя си почива. Чай снимаме тази ще има съксес. Ето го. Това ако ти падне на главата, сещате се. Скандално.